Скет, що не ме поглеждаш, так ви с приятелки сме били. На времето аз те познах с тия зелени очи. Дай лапа тука. Поздрав! Баба те на новото поколение са супер! Гледай сега какво направя. Забори всичко. Аз какво да направя? Те моите тумбак дебел, дебел, Доня Турчина съм по-дебела. Виж къде ходих, до Лили той дори има. Аз пък ходих до H&M, H&M му викат там, ама аз му викам H&M и също така се вземах от близкото магазинце, е там някакви неща, да ти ги покажа за срещнах с теб. Ама та само е с мами ли бе? И мене така бе, гледай, нема нищо вътре. Дай да го пробвам. Ебе, тук има. Хидратира идеално, казвам те го. Да се обадим. Внимание, в това има продуктово позициониране. Да не забравя. Така, другото нещо, което си вземах е ето това. Гледай какво съм си вземал. Какво съм купила тук, бе? За внучето ли е това, бе, Мори? Къв внук, бе, той умре. Как така, бе? Ами, нали, ходихме там, мола. Виж, какво съм си купила тук, врази, врази коса. А, виж, аз какво съм? Ама аз същото, ма! Как така, ба? Ама ей го! Как така? Ей го, не, отдори в маме! Защо ма имитираш го, ама яма, дай го, ба! Размяна искаш ли? Макар че моето мирише е по-хубаво. Аба яма, дай тука, ти салово съм дала аз тука. Аба там е мацотиш, ба! Яма! Ти глан вземала да си? Да, бе, виж колко хубаво чаравило. Абис моя продава блесък, сега ще ти покажа. Тук да го тестваме на ръка, само да не потече. Сега да покажеме. Гледай колко хубав бе, Мори, няма да казвам. Много обичам по ръцете да го мажа. Това са бабешки трикчета, които ги измисляме с моята приятелка тук. Продължаваме с нещо мицеларна вода, аз не ползвам такива работи. Земала се не за всеки случай, ако мине некой да продава. Абе, аз такова имам. Клин Старли и то внук, ако каза там. Sweet Sensuality Fragrance Spritz. Кото и бе, Мори? Ама ко ма пръскаш, ма? Пла-пла! Затосихме се тука, бе! Пожар ще стане тук.